Здравейте! Днеска ще приготвя принцеси с кайма и кашкавал. Необходимите продукти са 400 г кайма, смес, 50 г кашкавал, едно яйце, подправки хималайска сол, млян черен пипер, чубрица и 50 г масло. И филийките са 5 по-голями филийки, а ако са по-малки, може да сложите 6-7. Така, сега замесваме първо каймата, счупваме яйцето, прибавяме подправките сол, черен пипер, сливаме чубрицата и замесваме. Хубаво объркваме, да се поеме ароматът на подправките. След което ще оставим малко да престои и ще започнем да оформяме нашите принцеси. Подреждаме филийките върху хартия за печене в тавичката, в която ще печеме, и започваме да си мажеме всяка една филийка. Първо слагаме отдолу масло на всяка една. Премазваме го добре хубаво. Маличко ще сложим и след това почваме да слагаме каймата. И я размазваме също. След като си ги оформим всичките, ще ги сложим да се пекат в предварително загрята фурна на 180 градуса за около 15-20 минути да се запекат, и ще ги извадим и ще сложим кашкавал. Но така, сега
Готово. Сега ги слагаме да се пекат. И ето ги нашите принцески в фурната, как изглеждат след около 15 минути печене. Сега ще ги извадя и ще настържа отгоре кашкавал, след което ще ги допеча още около 5 минутки, докато се разтече кашкавала и ще бъдат готови. Сега ще настържа кашкавал и ще го сложа отгоре върху филийките. Сега ще разпределим кашкавала на всяка една филийка. И ще го сложим да се запече още 5 минутки, просто да се разтопи кашкавала и ще ги извадим филийките. Ето може да видите филийките в близък план как вече се разтопи кашкавала след около 5 минутки. Така. Изглеждат много апетитно. Сега ще ги оставя мъничко да се охладат и ще ги извадя, да ги поръсиме с шарена сол и ще ги аранжираме в купичката за хапване. И ето ги филийките, извадихме ги. Сега ще поръса отгоре с шарена сол. Така. Сега ще сложим една филийка в чинийката и ще я аранжирам с домат, който може да се много е вкусно, като си го сложите отгоре върху филийката и го хапнете заедно с доматчето.
изкъсваме и ще го подредиме в чинийката. Така, сега наредиме отстрани. И ето я, нашата принцеска с каймай кашкавал е готова за хапване. Добър апетит!